Здравейте! Включвам се, за да споделя ситуация, в която клиентът, който ме помоли да му почистя автомобила отвътре и отвън, е лоялен мой клиент, дългогодишен, и той често се среща с този проблем: къде, как, по какъв начин да поддържам автомобила си след полиране, след полагане на керамика, след хубаво качествено почистване на интериора. Конкретният клиент е много запознат с продукти, с информация като цяло в тази сфера. Закупил си нужните продукти, но човек не винаги има време да отдели час или два за своят автомобил. С това се налага в някакъв момент да почисти автомобилът му както отвън, така и отвътре. Да, това изисква време, ресурс. Много правя за няколко мои клиента, които имат отношение, лоялни са към мен, съответно и аз към тях. Може би в повечето големи градове в София, като може би Пловдив, има автомивки, които се стараят или поне се опитват да работят с качествени продукти, но като процент са много малко. Бих казал, че това е един проблем, който може би трябва да бъде решен в някакъв момент в бъдеще. Трябва да се създаде автомивка или по-скоро клетка, в която да има по-друг вид тип измиване с други продукти. Да, това изисква някаква инвестиция от страна на собствениците, но има, така да се каже, потенциал в това нещо, тъй като има хора, които наистина имат по-друго отношение към автомобила си. Вие искате да си полирате автомобила, искате да го поддържате, но се замислете за навиците, за начина, по който вие си миете автомобила, или ако не го миете вие, къде го карате на автомивка, защото се получава един момент, в който вие отивате на детайлинг студио, давате немалка сума пари за полиране или за почистване на интериор, колата се освежава, излиза в доста приятен външен и вътрешен вид, но в следващия момент, когато вие продължавате да си миете автомобила с четки, с силиконови пера, обирате водата, не ползвате чисти микрофибърни кърпи, ефекта ще е краткосрочен и се получава едно такова чувство, че вие сте прецакан или излъган или недобре информиран. Затова първо се замислете къде си миете автомобила и по какъв начин, и дали си заслужава това да инвестирате хикс сума пари в такъв тип услуга, тъй като идват клиенти, които колата им видимо е много надрана от четки или примерно от автоматични валяци. Първият ми въпрос е как миете, как поддържате автомобила, и след като получа отговорите, започваме разговор в посока дали това нещо би се променило, защото аз ви правя колата да изглежда добре, но оттам насетне вие носите отговорността тя да се поддържа добре, да изглежда добре по начина, по който е излязла от студиото. Бъдете здрави и до скоро!